Изглеждат ми разочароващи на фона на ниската избирателна активност. И е много лошо това, че хората не искат да гласуват, за съжаление. О, развитието е много трудно за бъдеще. Не знам, може би трябва да се направи някакво една така споразумение между всички партии, но това ще е много трудно. От това, което гледах снощи, изказванията на самите представители на политическите партии не ми хареса. I don't know where.